Giroud se fică Wandiev! Gala! Alex Wandiev elege! Мата свежест в противника. Ландие. Атаката изтича. Ландие стреля на Ленци Петков и вкарва. Дълга е тя, обаче 4 секунди на разположение. Алекс Ландие може да завърши атаката с поднасене и го прави. 60-тият. Цял покрив на главата си от Джон Смит. Джон Смит отново е там и този път не успя да го спре Александър Ян. Конико заедно с Алекс Ландие. Тони Троша, Андрей Иванов, който получава страхотен пас от Ландие и забива. Маклонико тръгва на пробив, завърта се, търси Ландие, Ландие фиксира, стреля и вкарва със сирената. Дар Костов следи и дозвърти второ таки с Ронан Ландие да си млад. Сега той тръгва към коша и завършва. Много хубава пресечка на Ландие, ключови 5 точки. Беджи Русев към Ландие, вкарва! Алекс Ландие бележи, има останало време, това на екрана на матча. Без никакви проблеми, като дошло по Джулиан Уиспилов, ще бъде свидетел на борба на това, което продължи бързо ти се напредва. Бегло е Маклонико. Маклонико има коридор за пробив. Много добре го използва. И той пасивен в атака. Различен на Алекс Ландие в защита. И това е... Имаме една тройка и вече... Вирусът за Ландие. От заслона на Троша. Алекс Ландие за дълги две. Точен е! Обаче съхрани притежанието. Ландие срещу Джулиан Луис от 8 метра. Ландие е точен! Загубия 4 на 3 минута и бързат. Заново имаше право при исканията си за Грифин. Ландие през първи за дълги две. Ландие в момента не стреля. В ринг той стреля в басейн с размерите на Черно море.